Здравейте, казвам се Йоана и съм на 26 години. Занимавам се с дигитален маркетинг от интерес и любопитство. Това, което ме привлече в дигиталният маркетинг, е оптимизираното управление на разходи, анализирането, измерването на резултати, това, че може да се достигне до хората винаги, по всяко време, стига да имам онлайн връзка и правилното определяне на таргет аудиторията. Всичко започна преди 3-4 години, когато кандидатствах за работа, но не успях да получа желаното място. Това беше основният мотив, който ме накара да потърся повече информация относно дигиталната сфера и дигиталният маркетинг. Открих безплатните обучителни клипове на Google, по Google AdWords, по Google Analytics, но информацията, която Google ми предостави, за мен беше недостатъчна. И така открих програмата на Softuni по дигитален маркетинг. Най-ценните предимства на програмата са допълнителните източници на информация, упражненията, които са практически насочени, и това, което програмата ми даде, е начинът на мислене, начинът на мислене на рекламодателите и начинът на мислене на потребителите. Аз записах обучителната програма изцяло онлайн. Подготвила съм се сама. За мен общността се намира изцяло в Facebook групите, където смея да кажа, че се запознах с приятни хора, които винаги помагат, винаги отговарят на моите запитвания. Трудното за мен в онлайн обучението беше, че нямам пряк контакт с лекторите и не мога директно да си задавам въпросите. Съответно, общността, която се образува в лекторските зали, аз не можах да достигна до нея. След приключване на цялостната програма по дигитален маркетинг, придобих нови знания и умения. Придобих нов начин на мислене. Мислене, което е характерно за рекламодателите, което е характерно и за потребителите. Това, което мога да правя по-добре след приключване на програмата, е правилното определяне на таргет персоната и по-добра работа с Facebook Business Manager. Цялостната програма по дигитален маркетинг ми помогна за успешното създаване на имейл кампания, която беше много полезна за моя работодател тогава. И чрез тази кампания аз успях да допринеса за развитието на компанията, в която работех. Моят съвет към бъдещите курсисти по цялостната програма по дигитален маркетинг е, когато я започват, да бъдат концентрирани, да бъдат фокусирани, да слушат внимателно лекторите, защото информацията, която предоставят, е изключително много, изключително важна и изключително полезна. Бих ги посъветвала винаги, когато имат възможност, и най-вече фокус да си преповтарят онлайн клиповете, защото винаги има още нещо, което може да се чуе допълнително, и да се насладят на дигиталния свят, в който ще се потопят.